Здравейте! Видеото ще ви преведе стъпка по стъпка през вашата галерия. Кликнете върху линка, който сте получили на мейла. Влезнахме в общия изглед на галерията с ваши снимки. Кликнете върху снимка, която искате да увеличите. С бутоните надясно и наляво навигирате към следваща или предишна снимка. Кадър, който сте харесали, маркирайте с иконката сърце. За да видим снимките, които лайкнахме, отиваме до Back бутона, за да ни върне в първоначалния изглед на галерията. Горе в дясно натискаме бутон Filter и от тук Your Favorites. Ето това са кадрите, които сме харесали и можем да се откажем от някой кадър, а ако решим да добавим още, просто тук минаваме на Not Favorite, чекваме го и добавяме нови кадри. Когато решим, че това са окончателните кадри, които искаме да закупим, правим следното. Кликваме върху коя да е от снимките, активираме коментар и последен клик върху самата снимка. В този прозорец въвеждате данни за фактура. За физическо лице 3 имена, град и адрес, и за юридическо лице фирмени данни. Натискате бутон Send и вашата поръчка ще бъде автоматично регистрирана за изпълнение в нашата система. Следващата стъпка ще бъде да получите на вашия имейл фактура за плащане.